национално радио и музика автор. Заедно за българската музика. В земя на таланти. Здравей, Ева, здравейте. Добре дошли в земя на таланти. Здравейте, много ми е приятно. Здравейте, момичета. Здрасти. Аз съм Юлия Гадрова. Това е Лина Мачева, Евелина Христова и днес ще си говорим за музика. За много хубава музика. Музика сътворена от певец и изпята от същия този певец. Точно така, ние с Юлия сме водещи в програма Христо Ботев на фолклорни предавания, а пък Евелина Христова е добре познат изпълнител, и доказан. И чест наш гост. Точно така, педагог, част от Мистерия на българските гласове, част от Ева Квартет, солов изпълнител, прекрасен и човек, което е още по-важно. Много благодаря. А сега напоследък е и автор на музика. Може би трябва време, докато стигнеш до авторството на собствени песни. Може би трябва много опит, може би трябва много рутина. Сподели с нас какво те вдъхнови, за да започнеш да авторстваш. Ами, мисля, че за всеки автор, самия той за себе си усеща кога идва неговото време. В никакъв случай не мога да кажа, нали, че можеш да станеш автор около 20 години или около 30 или около 40. Може да станеш и рано и по-късно, в зависимост от това какви инспирации имаш. Дали си емоционално зареден, дали си готов да го направиш това нещо, дали имаш достатъчно познания, дали се вдъхновяваш от нещо, да и дали самия ти си талантлив да го направиш за това нещо. Някак си така смятам. Идва си момент, в който решаваш да го направиш, но не знам кой е този момент точно. Винаги във всички разговори с изпълнители, които творят музика, това питаме с Юлия. Добре, де как идва този текст, тази музика? Как се случва въобще? Ами специално при мен понякога изневиделица. Когато си правя съвсем различни неща, които нямат нищо общо с пеенето. Докато си готвиш, пример. Например, да. Или съвсем някакви различни неща, изведнъж се появява нещо в главата ми, дали текст или музика. По-често е музика, след това вече идва текста. И така, и после си работя по това нещо, вече съвсем съзнателно. Понякога ми отнема много време, понякога не толкова. Песента, която днес представяме? Песента, която днес представяме е «Дойди, Елено». Тя как дойде? Как дойде, Елено? О, това не. Точно тая Елена, не знам, вече не си спомням как дойде. По-скоро ми звучеше като някаква инструментална мелодия в главата. Пак, а тя така и звучи, наистина. Наистина, да, така звучи, да, в самото така изпълнение, то, което то, е така много, си го представя, като което някаква е много оригинално всъщност. Да. Някаква тема от някакво парче ми звучеше, да, фолклорно на македонско, например, да, да кажем. И така, първо мелодията, след това текста. Понякога много трудно идва текста. Това е истината. Да. Но важното е, добре се получи, резултата, да. Резултата крайния е прекрасен. Да. Ние ще чуем песента, разбира се, днес. Ти самата си шопска певица. Корена ти е шопски. Обаче те влече пиринската музика. Това сигурно е влияние и от Димитър Христов, който пък е кореняк македонец, т.е. пиринска Македония, пирински човек, така да кажем. Да. Но човек вероятно, е, да, някъде и дълбоко в, понеже ние сме една смесица от, от най-различни, да, култури. Самите ние сме се умешали толкова добре в България. Да, преселили, да, сме се, донесли, да, сме, занесли сме. Но важно ли е да познаваш фолклорната музика из основи, за да можеш да направиш авторска песен? И то добра. Защото познаваме, за съжаление, изключително много други примери, които, да, не отговарят много на правилото. Фолклора се пипа с чисти ръце. Да. За съжаление. Аз първо да ти кажа, че моята майка си е пирински човек точно. Така че можем да кажем, че аз съм половин шопкиня, половин македонка с чиста съвест. Относно познанията, да, смятам. Нали, съвсем категорично за себе си, аз ще се уча докато пея, дето се казва. Нали, не мога да твърда, че съм научила всичко и че знам всичко. Напротив, любопитна съм и за още различни неща, които ще ми се случат. Но наистина трябва да имаш познания, особено когато боравиш с мелодиката на дадена фолклорна област. Мисля, че трябва да си много точно ориентиран в нея. Идеално да познаваш диалектите на тази област, да се съобразиш изобщо с темперамента да вникнеш идеално, ако искаш да направиш собствена музика. И когато не знаеш музика, да попиташ.
Например? Да, когато не знаеш да попиташ или да прочетеш, да се разробиш. Аз изключително много ценя сборниците с български народни песни. Дори имам само такива, които са само текстове или само музика, по която човек, да кажем, може да си работи или да, или да сътвори нещо, нещо негово. Така че смятам, че това също е една много полезна страна. Да. Нали, ако не можеш, не си напълно сигурен, да се допиташ или да си прочетеш. Важно е това и разбира се, може би да го отправим като послание, всички да правят така, правете така, хора. Защото това е верният път и защото тогава се получава истинската музика. И всъщност, за да сбъднеш нещо такова, трябват и още помощници. Ти с кой работи върху изработването вече на крайния продукт? Ми, това беше Димитър Христов, който направи аранжиментите на няколко песни. По този проект дойде ми Елено, една от тях, с Темелко Иванов, с Виктор Кардама ги записахме в Пловдив. Той е популярно лице, изключително... Една от най-добрите звукозаписни студия. Той много хубаво работи и ни харесва звука, който постига като крайен резултат. Пейо Пеев свири на една от песните. Петър Митов е на ударни перкусии и всякакви други бунтящи инструменти. И така все хубави хора. Първо, дето вие казахте, хубави хора, пък после вече и добри музиканти. Сега има ли нещо, което да очакваме с още хубави хора? Да, има. Чудесно, нищо не каза. Да, има. Толкова. Това е. Очаквайте. Искам да запиша още две песни. Вече, за да приключа така този цикъл на тези мои записи, които обаче продължават вече няколко години. И които се забавиха доста. Ние очаквахме много, може би човек пораства за това, озрява за това. Но между другото, те няма да са авторски. Да, няма нищо? Да са авторски песни, но са едни прекрасни, открива съм ги. А това наченки на създаване на албум ли са? Ми, някакви такива наченки. Не съм много сигурна, че го желая това нещо, нали? Но нали, една моя страна го желая, една... Но може би, да. И това ще дойде така отгоре. Да. А по отношение на сбъдването пак на тези мечти, защото те първоначално винаги са мечти, тези сбъднати проекти, финансовата страна също е много важна, подкрепата от институция също е много важна. Мюзик Аутор е един от тези така стожери в това отношение, да, които дават възможност. Важно ли е мястото на тези хора много, в изграждането на изкуството много сега? Много е важно и мисля, че всеки един творец трябва да максимално да положи усилия да се възползва от това нещо, а тези институции да продължават да го правят това нещо за нас, защото, нали, в този случай, специално в лицето на Music Author, нали, дават възможност да поставиш си цел, поставиш си график, и го правиш това нещо, не го забатачваш във времето, защото знаем, че един изпълнител, както съм аз, нали, както са и вие. Спънките са много, времето си минава и все си казваш, хайде утре, хайде другия месец. Да. А така, когато те ти дадат определено време и срок, това за мен е много важно, защото аз няма къде да мърдам вече рамки, и си го правя. Да, плюс това финансовата подкрепа наистина е изключително важна, защото ако човек иска да направи една песен или няколко песни, които да бъдат на хубаво ниво, с хубав звук, добра работа, добри музиканти вътре, трябва да се вложат наистина добри средства за крайния продукт. Нали, според мен, специално с това нещо не бива да се правят компромиси. Така е, благодарим на тези хора, които подкрепят изкуството. Благодарим. За радост ги има. Продължават да продължават нас. Ние очакваме тяхната подкрепа. И така, пък от теб очакваме още прекрасна музика и се надяваме отново да имаме възможност да я представим. Благодарим много. Благодаря ви. Българското национално радио и Музикаутор. Заедно за българската музика. В земя на таланти.